Добър вечер, Киро. Добър вечер и на зрителите на канал 3. Лицик победи ЦСКА с 2-0 като гост в отложен матч от първия кръг на младежката група до 21 години. В началото на сезона матчът бе отложен, тъй като тогава и двата отбора имаха много представители на много представители в юношеския национален отбор на България, които участваха на европейското първенство. Още веднъж ще победи ЦСКА с 2-0 в отложен матч от първия кръг на младежката група до 21 години. Головете за Ловчани отбелязаха Кирил Десползов и Георги Минчев през второто полувреме. Първата част на матча бе равностойна. Литев се опита на няколко пъти с далечни удари да застраши вратата на домакините, но Господинов нямаше проблеми в тези ситуации. Трябва да кажем, че съставът на ЦСКА бе изцяло от юноши на клуба, с изключение на Сендрино Мисиджан, който започна като титуляр и игра цял матч за червените. Мисиджан, знаете, не получава достатъчно игрова практика в първи отбор на ЦСКА и днес игра в дублиращия тим. След контузия в състава на армейците се завърна Петър Витанов. Халфът бе сменен в средата на второто полувреме. Отборът на Литекс също бе изграден само от юноши, като за първи път от 3 месеца насам. След контузия в игра за Литекс се появи Кирил Десподов, който направи силен мач за своя отбор и може би направи разликата в двубоя. В 35-та минута след грешка в отбраната на ЦСКА, именно Десподов можеше да открием, но в крайна сметка в тази ситуация топката бе изчистена от Васил Попов. В края на първото полувреме трябва да отбележим 2-3 положения за ЦСКА. Първо, след центриране от пряк свободен удар на Витанов, Тони Стоичков прати топката в аут. Малко по-късно Пол Александров центрира в наказателното поле на Литекс, но ударът на Иван Ангушев с глава бе избит в корнер от вратаря на гостите Александър Конов. При последвалия корнер Юлиан Чапаев стреля, но топката се отби в гредата. Може би най-чистото положение за армейците. При нулево равенство завърши първата част на този двубой. Членът на управителния съвет на ЦСКА Иво Коцев и анализаторът в щаба на Стойчо Младенов Бисер Толов изгледаха мача от трибуните. На трибуните бе и директорът на направление детско-юношески футбол към Българския футболен съюз Пламен Михов. 15 минути след началото на втората част защитниците на ЦСКА не успяха да спретровят на Кирил Десподов отдясно. Десподов получи топката около центъра, напредна, влезе в наказателното поле, фиксира двама играчи на съперника и с хубав удар под плонжа на вратаря Анатолий Господинов скара за 0-1. По този начин Литекс поведе в резултата. Малко по-късно Пол Александров можеше да изравни, но ударът му бе спасен от стража на гостите Конов. До края на матча ЦСКА не успя да организира по-опасна ситуация пред вратата на Литекс. Отборът на Ловчани в края на матча вкара и втори гол. Негов автор стана Георги Минчев малко преди последния съдийски сигнал. Още веднъж Литекс победи ЦСКА с 2-0 като гост в мач от младежката група до 21 години. По този начин Литекс излезе на върха в класирането с актив от 22 точки, с две повече от втория Лудогорец, който вчера спечели домакинството си на Левски с 3-1. Виждате лидерите в класирането. Литекс и Лудогорец побеждават грандовете ЦСКА и Левски, които в момента се намират във втората половина на таблицата. Левски е на 8 място с 13 точки, а ЦСКА е на 9-та позиция с 12. След малко ще чуете и голмайсторите в днешния двубой за Литекс Кирил Десподов и Георги Мичев, както и треньорът на гостите от Литекс Евгений Колев от ЦСКА пред камерата на канал 3 застана Васил Попов. Киро, към теб.